Камерите на конкурса запечатват момента, когато вокалистът на групата Мони Скин, Дамяно Давид, се навежда към масата. Според мнозина, движението му говори, че е употребил кокаин. Самият певец отрече това. Той заяви, че се е навел за да събере стъкла от чаша, която китаристът на групата щупил. Томас щупи чаша. Не употребявам наркотици. Моля ви, не, не говорете така. Не употребявам, не употребявам кокаин. Думите на музиканта обаче не бяха достатъчни, за да спрат коментарите в социалните мрежи. В Инстаграм групата заяви, че е шокирана от обвиненията. Ние сме срещу наркотиците и никога не сме взимали кокаин. Готови сме да се тестваме, защото нямаме какво да крием. Триумфът на рок-групата на Евровизия докара третата победа за Италия в конкурса. Възможно е обаче първото място да им бъде отнето, ако употребата на забранени вещества бъде доказана.